Парно на изплащане. София отчитат бум на споразуменията за разсрочено плащане на топлоенергията. Защо все повече хора прибягват към спасителния вариант и колко са длъжниците на топлофикация? Надя Хамдан с отговорите сега. Три пъти се повишил броят на потребителите на топлоенергия в София, които са преминали към договори за разсрочено плащане. За миналата година са сключени около 8000 споразумения, а от началото на тази година те вече са 5000 само до момента на обща стойност от 7,5 милиона лева. При такива споразумения длъжниците плащат първоначално 30% от общата сума, която дължат, а остатъкът се разсрочва за до 7 месеца. От 3 години насам Борислав се съди с Топлофикация София. Част от задълженията му са отпаднали по давност, а за останалите 1300 лева е сключил споразумение за разсрочено плащане. Със съдебните разходи задълженията му набъбнали с още 1000 лева. Просто като знам колко са делата, съдебните разходи, реших споразумение да направим. Просто ме принудиха. Борислав изчислява, че с парите, които плаща всеки месец за парно, е можел да си купи лаптоп на изплащане. Парно на изплащане, да. По 103 лева, продължение на 6 месеца. И плюс от 25-30 лева сградна инсталация, която е непоискана стока. Именно за тази такса омбудсманът Майя Манолова сезира Върховния касационен съд, защото според нея е незаконна. А междувременно 22% от абонатите на Топлофикация са и длъжници. Клиентите на Топлофикация много ясно разбраха, че сметки неплатени не следва да им. Вариантът за разсрочено плащане на сметките за парно и топла вода е в сила от миналата година след решение на Столичния общински съвет. Разбира се, най-доброто би било, ако цените са социално поносими и те се заплащат регулярно, тогава не бихме стигнали до тази възможност, но явно, че цената все още не е по джоба на всички. Повече от 850 абонати на Топлофикация София са сключили такива споразумения при вече заведени дела от дружеството срещу тях. В тези случаи съдебното производство се спира. При спирането на съдебното производство няма опасност да се премине на следващата фаза на съдебния процес и хората да бъдат натоварени с допълнителни разходи. А в апартамента на Борислав от 18 години парното е спряно. Отоплява се с печки и твърди, че така е по-евтино. Декември, януари като по-високи, около 120-130 лева максимум. Като им преди, че имаме и бойлери, нямаме централно топла вода. От началото на годината Топлофикация е завела повече от 1800 дела. По половината от тях вече има постигнато споразумение с клиентите. За миналата година делата са били 15 000 общо за 22 милиона лева.